сряда сутринта, понеделник и вторник нищо не харесах. Сега отивам да товаря час и половина по адреса и ще разтоварвам на две места. $1000 дадаха. Искам съм. Вънка е около нулата. Вали, но като скреш. Даже и тук имам сняг. Неделя беше 20 и няколко градуса. Понеделник и вторник заваля сняг. Едена ни карах. Някой удари тотото. Хващам пак през горите. По адреса той навръща ли пак, защото там. Нафтата 3,58. Бензина 3,50. Докато не спрем да караме, няма да се оправят нещата. Обаче карат. Излизам от моста. Това е другия край на града. Тук се отива на един хубав плаж, мръсните костенурки. Стралата за Миннесота. Аз пращам селския път. Час и нещо. Пътя почна да заледява. Гъсти. Едно да ни замръзли пътя. Тук съм отварял преди 2 години май. Дадаха 7-ма врата. Паркирам тук, че до един камион. Паркирах. Почва да отварят. Ще я да й кажа, че имам 2 стопа, да не ги объркат. 11 часа отваряха. Трябва ми да дадат телефон. Взех документите. Ако трябва да бъде да сложа пломбата. Дано да не са объркали реда. Кашкавал. Затварям. Дойде едно момче. Ей, не ми махна. Трябва да я да видя. Един път я бяха сложили и щеш да се оттъпче и да пахна. Часа.
газета дава направо. Обаче е забранено. Ще имам така наляво. Настрой. Каза да спра на първа или втора и да ни късам пломбата. Някой шал да дори да я провери и да я махне. Първа или втора и къде са? Палец свалиха, то последния. Караха, трябва да имам още към 2 часа и половина до втория. Да видим кое е останало. Да, само този палец свалиха. Някакви големи кълъпи, кашкавал. Тръгвам направо за втори адрес. Аз съм за утре, ще я да ги питам, може днеска да ме разтварят. Ако не ме разтварят, там има къде да се спи. Но там спах миналата седмица. Ще да сутринта. Бомбата ще разтоварят. Казва на втора врата. И ти момче ще разтоварва. Да не повярваш. Идем да паркирам. Такива. Да видим дали ще дой някой предния път. Накараха леко да давам напреди. Дадаха врата на светлина чернина.
прочее. Добре, разтваряха за 15 минути. Принесат документите и отивам там до реката, пак там на спа. Готово, курса разтваря. 1000 долара. Изкарани. Завим се за утре товара. Аз искам 800, той дава 500. До Green Bay. Да видим какво ще пише. Не дава 550. Който иска да го кара. Трябва да се прибера празен. Паркирам. А я студено. Нулата е. Път беше по-топло времето от сега. Руско люби твари. Да мръква много силен вятъра. Малко се разкарах тук. За утре нямам товар. И това е, лягам да спа. Вече утре, като взем нещо, ще снимам. За днеска толкова.